Здравейте, футболни фенове! Щом сте тук и гледате това видео, явно българският футбол заема специално място в сърцето ви. Аз съм БГСВ Спидкюбър и днес ще направя класация 5-те най-велики български футболисти за всички времена. Нека да започваме! Номер 5. Йордан Лечков. Йордан Лечков е от футболистите от златното поколение на България. Известно е с прозвището си Екзекуторът. Прякорът му идва от паметното попадение над германците през 1994 година. Неговото попадение елиминира тогавашните световни шампиони от Мундиала. Притежава отлична техника, дрибъл, пас и точен поразяващ удар. Играл е също така в елитните дивизии на Германия, Турция, Франция и България. Той е първият българин, който е успял да се наложи в една от най-тежките дивизии за 90-те в света – Бундеслигата. А на всичкото отгоре е избран за най-добър халф през 1993 година в Бундеслигата. След футболната кариера отваря собствен хотел в родния си град Сливен. Той напомня много на футболното му минало, защото е спортен комплекс с три футболни игрища. От 2003 до 2011 е кмет на град Сливен, а от 2005 до сега е вицепрезидент на БФС на чело с Борислав Михайлов. Номер 4. Красимир Балоков. Красимир Балоков е български футболист, един от най-добрите полузащитници за всички времена в историята на България. Започва кариерата си в футболния отбор на Етър Велико Търново в родния си град. След като прави много добри мачове на родна земя, го забелязва португалския гранд Спортинг Лисабон. След успешния му престой в Спортинг Лисабон, го купуват германския Штутгарт, където играе по-голяма част от футболната си кариера. Определен е за най-добър играч в Штутгарт с най-висока заплата – 6 милиона марки годишно от всички играчи в Бундеслигата. В Германия Бала, както е популярен там, направи фурор още през първия си сезон. Той стана част от триото Балъков, Бобич и Елбер. Футболист номер 1 на България през 95-97 дебютира на националния отбор на 2 ноември 88 в световната квалификация срещу Дания 1-1 в Копенхаген. Последният му матч е на 30 април 2003 срещу Албания 2-0 в София. Номер 3. Димитър Бербатов. Димитър Бербатов започва кариерата си през 1991 година в юношеския отбор на Пирин Благоевград. През 1998 се мести в София и започва да играе под емблемата на ЦСКА София. След като изиграва феноменални мачове с екипа на големия български гранд ЦСКА София, той е забелязан от Байерн Леверкузен и е привлечен през 2001 от немския гранд. Там успява да стигне до финал на Шампионска лига през 2002. През май 2006 той преминава в английския Тотнам, а през септември 2008 преминава от Тотнам в Манчестър Юнайтед за рекордната сума от 35 милиона паунда. Там прави доста добри игри, дори печели два пъти титлата в английската виша лига и споделена златна обувка за най-добър реализатор в първенството с Карлос Тевес. На 24 февруари 2013 става първия български футболист и изиграл 200 мача в английското първенство. Общо за целия си престой в Англия има изиграни 305 мача и 122 отбелязани гола. Номер 2. Георги Аспарухов. Георги Аспарухов, известен още като Гунди, е български футболист, централен нападател, обявен за най-великия български футболист за 20 век. Играе в детския, а след това и в юношеския отбор на Левски. През 60-та година, когато е прият в първи отбор на Левски, Гунди е едва на 17 години. Дебютира през пролета на същата година, а първия си гол отбелязва на 28 септември срещу Ботев в Пловдив 1-1. От есента на 61-та до есента на 63-та играе в Ботев, където отбива военната си служба и става носител на Купата на България през 62-та и вице-шампион през 63-та. След като се завръща в Левски, печели три шампионски титли през 65-та, 68-та и 70-та година и три купи на страната през 67-та, 70-та и 71-та. През 1965 е избран за спортист и футболист номер 1 на България. Стадионът на ПФК Левски София е кръстен в негова чест. В непосредствена близост е издигнат бюст на паметник на легендарния футболист. Номер 1. Христо Стоичков.
Христо Стоичков е признат за най-успешния български футболист в историята. Носител на най-престижните футболни награди като Златна топка и Златна обувка. Футболист номер 1 на България цели 5 пъти. 89-та, 90-та, 91-та, 92-та и 94-та година. Първи стъпки в организирания футбол прави в школата на Марица Пловдив. Дебютът му е в мъжкия отбор на завод, Юрий Гагарин. А по-късно играе за Хеброс. След добрите мачове, които прави на екипа на Хеброс, е привлечен в ЦСКА. Там веднага проличава огромния му талант, но и буйният му нрав. В края на сезона след батални сцени разиграва се в матч за купата с Левски през месец май 85-та година, е наказан да не играе завинаги, но по-късно наказанието е намалено на една година. С завръщането си в футбола става основна фигура в ЦСКА и заедно с Любослав Пенев и Емил Костадинов правят най-силното нападение в България. Заради доброто му представяне в мачовете на ЦСКА ФК, Барселона закупува Стоичко за сумата от 5 милиона. С екипа на Барселона прави отлични мачове. Неговите пробиви, завършващи с гол, остават завинаги в историята на каталунците и на европейския футбол. 5 пъти става шампион на Испания, 1 път е носител на купата на краля, 4 пъти спечелва суперкупата на Испания и веднъж шампионска лига. Еми, приятели, това бяха 5-те от най-великите футболисти на България за всички времена. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. Аз бях Беги Съвъзпит Кюбър и ще се видим следващия път. Чао-чао!